и ютубъри отново. Днес на прицел ни е Citroen C4e. Защо е? Защото е електрически. 50 кВт-часа батерия, 120 коня, 76 000 лева. Френски дизайн с новите странни LED светлини, които наподобават някакъв хикс, като се загледате малко по-отдалеко. Фаровете ниско разположени в предната броня. Отдолу имаме LED светлини, които светват, когато завиваш наляво или надясно, в син ореол. Това е новото модерно синьо на електрическите автомобили. Не знам точно каква е целта, но що не са го направили зелено. Интересен преден грил за първи път при електричка, който се е изцяло отворен, да може да се охлажда. Нови Citroen LED Vision светлини. Готин си с цвят металик. Между другото автомобилът се предлага само с един капацитет на батерията в България, 50 кВт-часовата, с която реално пише, че може да минете 340 км или 70, но честно устарях се по зарядните станции в това хладно време. Вчера я заредих на 93% и им показа пробег 320 км. След което изминах 7 км, паркирах я на 304 км. И тази сутрин, когато влезнах в колата, рейнджът, който им показа, беше 250 км, което означава, че минус 8 градуса през нощта са изпапкали един рейндж на батерията от около 50 км, което не е много приятно. Извода, който си правя за себе си, че електрически автомобил зимата не е никаква оферта. Реално градското в зимни условия, ако се заредиш вечерта и ти пише 300 км пробег, това означава, че с заредената батерия няма да изминеш повече от 120-30 км градско, но това си мое разсъждение, може и да греша. Иначе автомобила вози много приятно. Не тръска и не хлопа. Един мотор, разположен тук отпред. Бръмчи, защото работи в момента. Тежък капак с щека. Какво имаме? Един голям електромотор, разположен централно. Почти централно. Под предния капак. Бушони, кабели, маркучи и това е. Течно за чистачките, къде се налива? Ето тук. А защо му е отворен капака? Красив дизайн, както споменах вече.
опустена задница, зареждачката, като на обикновените коли, голям капак. Тук отдолу има пластмасови детайли по вратата, които са по-скоро за красота, отколкото да правят нещо полезно. Емблемка е електрически огледала с LED мигач, който също е извит така по формата на капачката. Обута е с 195 на 60 на 18. Добре вози, не тръска много. От време на време прихлопва по паветата и по дупките, но малко над 2 тона няма как да не хлопа. Красив металик, който е екстра, между другото. Така както споменах преди малко, цената започва от 67 000 лева, като стига до 83 според това какви екстри искате да има. Нали, не, цената не определя пробега и капацитета на батерията, а екстрите на автомобила. Като подгрявка, кожа по седалките, навигация, джанти, асистентите и всеки други неща по интериора, кокпита и фейса на автомобила. Задницата също е много красива. Нови LED светлини, отново образуващи странен хикс. Тук имаме и пластмасов спойлер. Според мен е повече за кръста, отколкото да върши нещо, защото максимална скорост от... мисля, че беше ограничена на 160 км, което не е много. Но все пак той е предвиден за града, не е предвиден да летите по магистралата с него. Голяма емблема Citroën E-C4. Красиви задни светлини, форми, камерка за задно паркиране, стоп за мъгла и някакви дифузърчета, пластмасови елементи, които имитират, кое имитират, нищо не имитират. Интересна форма. Готина. Задница. Багажника. Не от най-големите. Няма екстри. Освен една лампичка. Някакви джобчета има отстрани да служите, някакви букуцкат парцалчета и такива неща. Една голяма табла, която разделя багажника на две, но в момента вътре е пълна само с кабели за зареждане. Аптечка. И други кабели. Това е път аз патрулка тук, бе, бе. Багажника е сравнително голям за градски автомобил. Спокойно мога да сложите 8 пакета олио на промоция. Има тук твърда кора, която да крие кочинката и хаосът, който се в принцип винаги в багажниците. Не е електрически. Ръчен е, с ръка. Отваряш и затваряш. Така. Затваряш. Хлопва, трака, но като цяло
момчета, трябва да внимавате как влизате, защото първоначално, като влезнах и малко си ударих главата тук в горната колона, но като цяло, като махнем тази колона, която е на ниско, тук тавана става малко по-висок. 77 000 лева. Прилично количество пластмаса има навсякъде. Има някои неща, които малко не мога да разбера. Защото точно ги има, но дизайнерите са решили, че трябва да ги има. Например, като и тези сини елементи по вратата. Даже не съм сигурен дали е пластмаса или алумини. Но мога да се досетите, нали? Електрически. Изгасна. Значи, ако не стартирам автомобила, вуланът от Peugeot. Същата форма, същата големина, триспицов, но по-интересното е, че тази долната спица е някаква много странна форма и големина. Не знаем защо трябва да е толкова голямо. Не мога да сложиш телефона, не мога да чопиш семки, не знам. Стандартно от ляво cruise control, от дясно музика, телефони да му говорите. Отпред пред вас има едно малко инфодисплейче, което е не повече от 5 инча, на което виждате пробега, колко харчи и с колко километра се движите в момента. Има и такъв HUD дисплей, който всъщност е една пластмаса изкача. Предната дясна врата е отворена. Иначе автомобила си има всички асистенти, както споменах. Лента за автомобила спрял пред теб. Тук по средата имаме един 24 см дисплей, на който имате информация за това кои системи са включени и изключени. Настройки на автомобила, осветление, паркиране. На Home има телефон и приложения, свързване с Bluetooth, но по-интересното е, че не можах да открия Bluetooth връзка, Wi-Fi, управление на връзката. Автомобила не е снабден с Android Auto и Apple CarPlay, не знам защо. Тук отдолу AC-то, значи зимата на AC препоръчвам да не се шофираш, защото батерията ще свърши още по-бързо. Разполага с две USB Type-A, само за зареждане на батерия, а тук отляво е Type-C. Подложка за телефона не се зарежда, а тук отдолу също имате подложка, която е направена като джапка, сега едно време пепелниците, както виждаха, нали? Реално тук, каквото оставите, сигурно ще го забравите. 12 волта. Тук има друго малко отделение, в което съм поставил ключа. Шифтъра е абсолютно същия, както на Opel Mokka E. Автомобила има три режима на каране. Нормално, спортно и еко. Значи то в нормално не върви много, в еко не искам да си представям колко бързо ще потегля и се движи. Спортно на 5 градуса навънка не съм го пробвал, защото не знам дали ще мога да се проверя с тези топящи се километри, които показва тук дисплея. Тук има едно бутонче със светкавичка, което като го натиснете и ви
показва на дисплея по средата в конзолата. Дебит поток, статистика и отложено зареждане. Другото интересно нещо в този френски кокпит е ето това нещо, което се оказа, че е поставка за таблет. Само че трябва да скупите и пластмасата, която да сложите таблета, за да може да се закачи тук. Отново странен дизайн. Тук жабка, която излиза като масичка. Може би е предназначена за някакви документи. Или да си оставите таблета, след като сте го откачили тук. Нали, да не го носите вкъщи, но тупа няма се зареди. Но пък те затова сложили това USB тук, да може да спуснете кабела и да зарежете таблета. И отдолу има още една жабка, която е сравнително дълбока, не много висока. И е пълна с различни неща. Седалките. Първоначално, като седнах, имах чувство, че съм седнал в фотьола вкъщи. Много са пухкави и мекички. Тук тези седалки са тип екстра. Защо? Защото са с еко кожа и някакъв сив плат, който погледнах в ценовата листа в интернет. 800 лева екстра. Ма не е подгрявка. Хубава седалка без подгрявка. Това къп холдера, които се затварят с вратичка, тип штора. Хубаво, обаче слагаш кафето за чашата. Нали? Дрънка. Другото, което мога да сложите тук е минерална вода, която също мега много играе тук, не знам. Може би са направени за тези по-големите бутилки, там са предвидени хората да са пожадни. Все пак трябва да се пи повече вода. И подлакътник, който не е много дълбок, не е много голям, но пък може да си го предвижите напред. Така по-удобно ще се държите волана. Да скокна отзад. Да видим колко е тясно там. Отзад, като влизате, също трябва да внимавате да ми си ударите главата в тази кола. Подглавниците малко убиват, между другото. И затова е по-добре да стоят вдигнати. Но пък така ви отнемат от видимостта на малкото задно стъкло, което имате и разстоянието от седалката до тавана. Скусеничко е, но... И тук колоната е на ниско, а самия таван е малко по-нависоко, отколкото колоната. Подглавника отпред на шофьора и на пасажера, ако си го настроя на мен да ми е окей, отново този, който е седнал отзад, няма да вижда абсолютно нищо напред. Ще трябва да стои така, за да вижда, защото иначе не е много приятно да виждаш подглавник само. Пресмъкнат положение, отново не се вижда нищо. Има джобчета в задната седалка за трупкане на разни глупости. Средната конзола не се отваря. Няма подлакътник. Имате дали да духа или да не духа топло и студено. Не мога да контролирате вие температурата и два USB изхода за зареждане на мобилни устройства. Много същите елементи във въртите както отпред. Разстояние за краката има достатъчно. По средата има прак, не знаем защо. Трима възрастни трудно ще се возят отзад.
средата даже стоите малко по-нависоко, отколкото в краищата. Но като цяло, автомобила за пролетта и за лятото в града става. Ако имате излишни 70 така, най-вероятно тези 305-60 км, които ги дават по стандарт, ще бъдат някъде около 300 км градско, но това е при перфектните условия, които не знам кога ги има и къде точно са ги измерили тези хора, като са писали капацитетите на батериите и рейнджовете. Има се дръжка и това беше от мен за днес. Чао и до следващия път. Бързо включване. Между Honda E, Mokka E, C4 E и Skoda Enyaq фаворити като рейндж, возия и екстрите относително. Но тези модели са долу-горе в един ценови диапазон до 80 000, което не е никак малко, нали? Но на първо място за мен е Mokka-та, след това е Citroen-а, е Honda-та. Защо? Въпреки малкия рейндж, макефеш повече хондичката, защото вървеш много повече от Skoda-та. И на последно място е Skoda-та, защото 3 см сняг не можа да ги скачи. Просто съм тотално разочарован от батерия, от пробайки и от скърцането на табло. Щях да забравя. Това беше от мен. Чезвам. Чао!